И съвсем накрая, наскоро призовахте за стратегия за Македония. Какво според вас липсва или какво по-скоро трябва да съдържа тази стратегия? Това, което липсва, е разбиране. В смисъл, това, което ние си приказваме в българските медии помежду си, което мислим, че така е мнението, което ние изразяваме през Европейския съюз, не е все още достатъчно добре разбираемо. Това, което трябва да се направи, е държавата да изработи ясна позиция, съобразена с международното право, правата на човека и така нататък. Има много проблеми, по които може да се направи това нещо. Репресиите по отношение на хора с български паспорт, на граждани на Република Македония, езика на омраза, който много често се вижда от македонски медии, провокации, каквито беше тази с изложбата, слава богу, и се промени името за средновековните ръкописи в Брюксел. Трябва на европейски език да се обясни на нашите партньори защо това не е приемливо и това, за което говорим общия термин, че добросъседските отношения са важни за приемането в Европейския съюз, трябва да влезе в конкретни искания и конкретни мерки. В противен случай ние говорим по принцип, без да можем да формулираме ясно проблема пред съответните ни партньори. Това трябва да се промени максимално бързо, ако искаме те да ни разберат и да имаме подкрепа от Европейския съюз. Не е фатално, аз не мисля, че трябва да реагираме панически на всички провокации от Република Македония. Очевидно, че те търсят подобна реакция. България има всички възможности да постави в своята позиция, да разработи какво означава добросъседски отношения и да го направи европейска политика. Това включва ли, например, България да поставя вето върху, например, или да блокира по някакъв начин започването на преговори с Македония, когато и ако страната реши проблема с името с Гърция? Тук не става въпрос само за започването на преговорите. В хода всъщност на самите преговори ние ще имаме много повече инструменти за въздействие, но това означава България действително да изпълни със съдържание този термин, който влезе и включително с настояването на нашата страна преди няколко години, добросъседските отношения. Трябва да ги преведем на разбираем европейски език какво очакваме от това нещо и Република Македония да знае, че без това да се случи няма как да напредне, даже и да са открити преговорите. Като за целта обаче, може би ще трябва някакво по-национално съгласие, за да не се получи така, че следващо правителство да е на съвсем друго мнение. Аз мисля, че по отношение на Република Македония нямаме проблем с националното съгласие. Там имаме една постоянна политика, просто тя трябва да бъде доста по-активна. Според мен, ние епизодично говорим за нашите съседи, когато има някакъв инцидент или някаква провокация, с много емоции е изпълнена тази реакция. Трябва да бъдем доста по-разумни, разсъждаващи добре и с конкретни аргументи да формираме европейска позиция. България може да направи това нещо. Много ви благодаря за времето, което отделихте. Благодаря и аз.